Днес от 18 часа по ТВ1 въпросите задавам аз, Светла Петрова. Над мен само Бог. Приключва ли ерата на безконтролния главен прокурор? Министърът на правосъдието в оставка Надежда Йорданова. Ще успее ли БСП да състави кабинет с третия мандат? Депутатът от Социалистическата партия Александър Симов. Газовата криза в Германия, популярността на политиците и гражданските настроения. От Мюнхен българската журналистка Димитрина Пандурова.